Сега, значи, ще игра репо. За първи път ще го играя. Аре. Я да си Q. Да си Q. Дани, не го прави, Дани. И сега какво става? Ево да се покажем хубаво време. Съм махам от тия. Друго иди. Аз не разбирам какво да правя. О, Дани. Я някой да ми даде малко кръв, че съм на едно е. О, някой идва ме. Дани, като видиш някой чудовище, мълчиш. Ама ти тръдна. Вижте. Къде е? Тяло. Искам да го еба. Дани. Дани. Ела, виж. Дани. Когато те гони, виж, когато те гони чудовище, тичаш, цъкаш контрол и се криеш под неща. Защото ние не можем да ги убиеме сега. Нямаме айтеми. И трябва да си тих. Те като чуят някакъв звук, идват към тебе и почват да те убиват или какво ти да. Дани, виж ма. Дани. Я. Скуши да си Q. Не. Опа, извиняй. Опа. Аз не видях едно чудовище. Не, то се няма, бе. Тя няма. По-добре да няма. Като отворих тап, тук сме вече сме били. Тук сме били, Дани. Я. С количка, чакай да вземем количката, бе. Що прави с нея? В нея се събираме и после слагаме в пота. Какво носите, бе? Внимавайте, чудовище има вътре в него. Бат, къде са стъпалата, мое? Аре бе, къде са стъкнаха? И каква е целта на играта? Събираме работи и тук да ги слагаме. Да. Не идей са блъска. Успокой се! Чудовището излиза. И какво правим? Ало! Ало, бият много помоля. Къде сте, бе? Стига! Раз, два, три, номер едно си ти, 4, 5, 6. Ти си добър шеф, имаш ли парички, даваш ги на всички. Имаш ли парички, родиш по женички. Емо, Дани, готови ли сте да се съживите? Готови ли сте да ви шляпам до 5? Коста. Аз вие си бях на едно. Айде нашите пари. Дани, изви ключката. Каква количка е? Аре да, цема, по-полека. Чакай, пропуснах вратата. Дай. Дани? Добре. Седаш мала, бе? Къде си? Насам. Мога прави, бе. Как падна? Удари ма. Как да се излекуваме? Не едно съм. Не можеш. Трябва някакви тахилни. Да всички са на едно. Ева. Добре, ева. Къде си? Добре. Да. Няма. Няма. Аз съм на месец търпък. Добре, момчета, спокойно. Добре, 10 човека за едно такова, аз стоям бац. Спри съм го фанал на кръв, майка. Чай. Добре. Нищо не стана, спокойно. Нищо не сме видели, нищо не е станало. Беге. Момент, мърди малко. Споко. Как ги убиваш, ще се стане? Скри се. Аз съм към май умря. Къде ти, бе? Кое? Чудовище. Тук пред нас има едно. Ох, че ма стресна. Другата стая. Ляво. Ей там. Пеш. Ей тук виж. Бла. Емо, тук прилича на Samsung емоджи там. Ти си същия. Айде, бе. Не, гледайте, ми гледайте. Какво стана? Чакай, Къде няма кого погледна? Къде джини звучи? Беше много страшно. Виж като цъкнеш таб, знаеш на къде трябва да отидеш, трябва да следиш по оная линия. Къде има таб? Емо, ти те бавам, зрителджията. Родиш по женички. Идва.
Не! Дани, ела. Дани. Ела тук, бе, глупак. Не, ела тук, бе. Къде ме? Ела тук при мен. Не мога! Къде си? Ема, какво стана, бе? Има една баба там бяга с нож, ма... Оу! Майка си бал. Тя може ли да ме види под масата? Holy fucking shit! Ема, умря ли, бе? Не бе, не съм умрял, ама тя ще е плюбе, дето. Къде си, бе? Дай, слизам ли или не? Дали, аре, излезе. Ху. Колко ме стреснах ти, бе. Я идвам. Дай ми от тук. Дай ми от тук. Още. Пускай. Къде е количка, да? Ето я, пред тебе. Аха. Добре, не виждам. Чувам Нещо идва. куклата. Тя да отворя врата, да. Остиете, Дани, остиете. Кой ме за да сте извази, бе? Добре. Скровай с мишката, скровай с мишката. Да. Какво става? О, Дани коса. Айде, ема умря. Да, няма замена. Ресни направо. Мен меню или какво? Ресни направо. Няма значение. Мен меню.